хубава работа. Знаете ли какво ми идва веднага? Кажи идва го, ми. Кажи. Да бехме малко подпинали. Та-да-да-да-да-да-да. Сега не се базикам или шегувам с химна на Френската република, естествено. Аз цитирам нещо, с което започват повечето концерти на една от моите любими групи, от моите най-любими хора, а именно Черно Фереже. Тази вечер ще има в Маймонарника концерт. Концертът започна с едноминутно мълчание в памет на жертвите от тези ужаси, които ставаха по нашето Черноморие. Знаем, че Фънки е известен кампингар, нотист и нудист и всякакви други работи. И голям пич, имаме веднага с него едно видео, което предлагам да пуснем. Винаги е интересно с него. Димитър Ковачев, The Funk. За мен е изключително удоволствие да бъда в компанията на момчетата от Черно Фередже. Какво подготвяте за публиката? Черно Фередже ще представи и някои от парчетата от новия албум, който подготвяме в момента. И изобщо ха-ха-ха-хи-хи-хи, Черно Фередже, смях, игри. Това, че свършва лятото, изобщо нещо, времето, когато става по-студено, влияе ли ви на настроението? На мене специално, да. Аз мраза зимата, признавам си. Ако има как времето да е само пролет и лято, няма да имам по-щастлив човек от мен. Но обаче няма как. Тук са четири времена, нали, в абсурдистан. Абсурдно е и времето. Есента ми носи депресия. Обаче пък аз в компанията на моите приятели и така нататък усилено се боря. Фънки означава добро настроение, веселба с Черно Фередже и винаги купона е на макс. Обаче в моментите, в които наистина не ти е до това, обичаш ли да оставаш сам или именно търсиш компанията да те спасява? Наистина имам такива моменти, които те са малко. И много интересно, че тези моменти са след концерт. Например, свършва шоуто. Тогава аз не искам да виждам никакви чужди хора, освен, примерно, хората, които са от групата, да си останеме. И се чувствам най-добре. Страшен ли е Фънки в такива ситуации, да не иска да вижда никой освен вас? Като цяло е страшен, обаче с 2-3 лафа нещата се обръщат. Той носи на майтап доста и ние носим на майтап доста. Ако някой ни слуша отстрани някой път какво си говорим, той сигурно ще си помисли, че ние всеки момент ще се фанеме за гушите. Кажи ми ли хората, които виждат само или в черно, или в бяло, кое е по-лошото от двата варианта? И двата варианта са отвратителни. Трябва си голям тапанар, за да виждаш нещата само в черно и само в бяло. Нормалният човек или достатъчно интелигентният човек си дава сметка за това, че има толкова много нюанси между тези два цвята, че трябва си кръгъл идиот, за да не си дава сметка за това. Случва ли ти се някога все пак да премълчиш истината? За какво? Много трудно, но ако кажа не, значи лъжа. Нормално в живота понякога се налага. Може би защото истината боли. И защо па да го нараняваш толкова този човек? Човек трябва да намери начин да се измъкне. Но слава Богу, не много. Кои са най-силните ти спирачки? Много ми е трудно. Не мога да се сета. Зависи от ситуацията. Тя е толкова широка, срещаш толкова различни хора. Но най-често се опитвам да се измъкна някак си, нали, да заобикува такива хора. Голяма работа. Голям Тошо и Фънки, част от основата на Черно Фередже. Сега, Фънки каза, че не обича зимата, но пък аз съм бил свидетел в зимата на безкрайно много моменти, в които Фънки показва, че много обича и зимата, пък той е роден зимата, толкова много празници има през зимата. Така че, Фънки, не съм съвсем сигурен, че не обича зимата. Като ставаше въпрос накрая за спирачките, се сетих единственият човек, пред който Фънки някак си умеква във всяко едно отношение. Това е Карла, неговата дъщеря. Да. Когато стане въпрос за Карла, виждаш как Фънки, той е нали, страшен Фънки, който всичките знаят и от предавания, и от насякъде, наистина умеква и става друг човек. А Фънки, между другото, освен добро поведение, Фънки му идва от начин на свиране на бас-китара, така нареченото пошляпване на бас-китарата, слапинг бас, чапа-чапа-чапа, фанкарски бас, който той беше един от, как да кажа, един от първите, които свираха с тази техника, още в средата на 80-те години и преди това. На мен много ми харесва Фънки винаги колко е искрен и как казва нещата право в очите и съм съгласен с него. Хората, които виждат само в бяло и в черно, са пълни тапанари. Отзор да имат своята истина, отзор веднага да изкажат твърдо мнение дали войната трябва да се случва, дали ваксините работят. Той чел, не е прочел, един линк му се е отворил, той го видял,
вече с тежестта на експерт. Да, да, с главни букви се пише, коментираме се. Голям зор да имаме мнение, пък да имаме информация, обща култура, някакси по-малко това е важно. Това е голям проблем, черно-белия поглед към света, и на мен ни струва, че идва и от това, че ние не се слушаме в чуждо мнение и не искаме да мислим. Ние си изграждаме някаква позиция за нещо, лепваме някакъв етикет и не сме склонни по никакъв повод да променим мнението си. А нюансите във всяко едно нещо са изключително важни. Това, което кажеш, Криси, да мислим за нещата, а не директно да реагираме. Именно. Това ми е интересно, дали си го носиш и си такъв темеру до края на живота или може да се променя, защото реално аз също бях от тези хора, където малко в крайностите залитам по едно или друго отношение, но... Понеже виждам как ме погледиш, но когато се събрах с такива прекрасни хора като вас, на панела и забелязала, че си отстъпил от някои много категорични позиции, нали, не си отишла в другата крайност, но все пак... Защото го има това аргументиране, нали, от ваша страна, нали, с хората, с които комуникираш, започва се слушваш. Да се замислиш. Всеки си с различната житейска история, нещо му се е случило, го пречупва през личната призма. И смятам, че хората са податливи, стига да желаят. Не е нужно човек да промени позицията си, но да е нужно да чуеш, да се опиташ, да премислиш твоята и пак може да си останеш категорично на нея, но... Но добре, да си по-толерантен към другите. Да преосмисляме нещата. Ето това може да помогне много и на човек, защото наистина аз винаги съм смятал, че това се дължи на прекалено голямото его, което сме изградили и което всячески започва да властва върху човека. Ужасно его се вижда, ама навсякъде, и то това по някакъв начин изгражда точно този гаден черно-бял поглед. Така е, тази категоричен в позицията, в правотата на позицията ти е точно това. Това аз не обичам да така да обобщавам за българите, но пък не знам дали, и смисъл не мога и да съм сигурен, не знам дали това е отвратително изречение. Ти знаеш ли кой съм аз? Някъде да се използва в други народи, които... Айде да кажем, са малко по-далечни от нас. Ти знаеш и кой съм аз. В един момент... Като кажат знам, а знаеш и кой е Еди, кой си, Чичо и Леля. Да. А знаеш и кой е най-големият актьор в Холивуд? Роднинското дърво. Ти знаеш и да...